един от големите християнски празници. Той е посветен на Свети Никола, чудотворец, покровител на водите, закрилник на всички моряци и рибари. Легендата разказва, някога преди много години рибарите излезли в морето да ловят риба. Изведнъж се извила страшна буря. Лодката се пробила и започнала да потъва. Най-възрастният рибар Никола отправил молитва към Бога за помощ. Дори поискал неговия живот да бъде отнет, но рибарите да се спасат. Тогава вълните подхвърлили един голям шаран, с който Никола запушил дупката. Лодката не потънала и рибарите били спасени. Всички благодарили на стария рибар и го нарекли светец и чудотворец. Затова на Никодемската трапеза задължително има шаран, наред с постните ястия. Стопанката запазва костите от главата на шаран, кръщето, като амулет против уроки и болести в семейството. Друга легенда разказва, че за Никодем се прави нова лодка, в която се вгажда иконата на Свети Никола, за да пази от бури и от ветрове. В народните вярвания Свети Никола е представен като крилат момък с изключителна физическа сила, летящ над морета и океани. Християнската традиция пък е белбрат старец, който помага на изпадналите в беда моряци. От Никодем започва същинската зима. Вярва се, че на този ден светецът изтърсва от брадата си първия сняг. Никодем е повратен момент и за рибарите. След него риболовът е забранен.
вълни. Рибките в морето плуват, а медузите лудуват. Водораслите играят, сини китове мечтаят. Само Рачо смел юнак се разхожда от зори до мрак. Вече Рачо капитаната преплува океана Старано. Вече Рачо капитаната преплува океана Старано.
моряци, излязох да наловя риба, че нали е Николден. Но морето е много болно и щеше да преобърне лодката ми. Колко много риба! Моряци, аз знае едно място наблизо, където рибата гове. Ей, сега ще го покажа. Там е пълно с риба. Ще може да наловим за всички рибни, ако обана задължително. Ще наловим и дребни рибки, да направим риба на чорба, да ми от нея на трапезата.
Химията отбори у нас, нали рибари в храбри моря. Рибари се до земи кладят, чест му дават храбри моряци. Ръка му всички целува свята, че той обича много водата. Ето вече всичко е готово да правим. Ето е питката. Разчупията. Сега му първо подредете трапезата. Да сложим страните. Пълнените да бъдат фасула, царевицата, плодовете. Най-важното – рибника. Приготви го много старателно. Напълни го с рибици орехи. Увив го в песто и стана много вкусен. А сега да разчупя питата. Толкова високо държи житото в полето. Това ключе ще сложим в печиколата на Свети Никола. А останалото е за всички нас. Хайде да сядаме и да се нагостим. Опашката на шарана ще дадем на свещеника, да благослови дома ни и да ме честити пред цялата година. А кръшето от главата на шарана ще запазим да ни пази от болести. А баница има ли? Може ли празник без баница? Има, разбира се, но на Никоден баницата е постна. Скоро ще дойдат момите и момчите и ще я разчупим. Къде са? Що се бавят? богата, я изпейте още една песен и да отиваме на хорото.